Така, здравейте хора, аз съм B999 и днес сме в Nugget. Това не е ревю, сега казвам. И тъкно отдавна започна евента, то е ето 4 часа започнах 4:14. Нещо се бъгна, снимах, да, и сега почвам от начало. И сега кажи пак хинаята. Оп. Аз го взех, бе. Трололо. И има една команда чест. И ето аз какво имам. От честа си. Warp Jump. Не е Warp Jump. Аз не съм добър в джампа. Нали знаете? Бива то. Ама не бива. Какъв е то стражда съм иде? Сега като свърши евента ще спирам. Дори без той като не свърши. Аре бе! Нищо не виждаме. Хахай. Туп, аха. Прац. Great Gay! Ето го скайпа на Унера. Те виж къде са, аз къде съм. И сега преди малко хвърляха 5 книги от 1000 до 5000. Май, че тук не може да сте такова. Не. Туп. Туп. Не. Пак. Мразят. Мразята. Ще се върнем, когато почне другия евент. Айде. И така, тук съм. Сега ще дръпна тези кейчета. Ето го правя. Yes. Jesus. Oh wow. Wow.
последния Ники. Опа. Един лек. И сега идваме на другия ларп евент. И така, тук сме, почваме Sneak. Yes. Ето. Кажи! Дава ли ралито, дето си гледал ралито? И аз какво да направя? На четвърти канал. Не ми пука. А? Не ми пука. Какво да ти тука? Оф. Усема се да игра. С други семейства. И така серверът, евента свърши. Убират се, Пуснах го. взимат като спи. Да. Преди малко влезе Топстер БГ. Топстер. Ето, Топстер. И мисля, че това е от клипа. И чао! Никой.